Какво беше това, бе? Хълт съм. Хайде! Там ще ме... Добре. Не, бе! Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5 трансформиращи състезания. Преди да започнем, ако желаете още на тях, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега ви пожелавам приятно гледане. Оле, това на контакт, майко! Да, да, ще подпиркаме малко така. Ага, малко. На някой завой, поне миналия път беше... Гери, човек, това завъртане. Още едно завъртане. Пътя се пресича. Между другото, тук ако успееш да се откъснеш и не получаваш букук след букук, лесна победа. И едно-две моторчета, ако може МК2 няма да откажа така принципно. Е, прекалено и изнагляваш. Просто дай фул спортни коли и пак ще победа. Не забравяй, най-важното е да получаваш много надпосредствени неща, отколкото едно добро и едно лошо да ви се редува. Знам, знам. Запознат съм. Може би. Така. Изпуснах го, защото трябваше да се смени ръката. О, да, забравих, че ти караш без мишката. Като малък не, карах така. Преместах едно нещо отстрани човек и трябваше да си пусна ръката, за да го сложа и точно тогава го... Айде, стигам мрънка. А не, мрънка му обяснявам ти какво съм мрънкал. То няма разлика дали ще е great или perfect. А, така. Айде, излизаме от летището. Давай, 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 бързо да се умитаме от тука, че... Абе, ти трябва да се уметеш от хората около себе си, не от летището. Някои хора се уметоха. Някои спусна завоя. Да. Добре, излизам на второ място. Рапсоди! Става, айде, не е най-лошото. Време е да умрат, защото ще ме убият всичките. Да. Не ме Дадър, убивай. Please. Мене ме убиха. Добре! Мене ме уби. Добре! Но съм не! Жив. Мене ме убиха, но съм жив. Не! Тебе, после задръстихте там всички. Па, те взех завоя по най-хубавия начин. Не знам какво правят. Братле, защо? Айде. Оставих му място. Оставих му толкова много място. Мерси, Васил. Типа, стана ми... Абе, ти не искаш ли ми помогнеш ли, бе? Аз си помислих и ти благодарих. Не, бе. Да, ми вика... Щях да ти помогна. Ама... Да, след като вече се оплака, че... Просто ми попречи. Си. Исках да те мина, не да ти помогна. Ето това кажи. Ама не исках да те... Този получил ракетна кола третия, а не втория получил. Аз съм трети. Усичко мене, Митко ме прекина. А този първия убива хора нарочно. С инсържанта. Василе, да знаеш, ако се видиш с този първия, препи го. Дябус. Як мотору. Да, браво, честито. Честита ти победа и видео на тебе. О, дано го застичат наопак и дано. Аз съм с брутално... А то е левна, така. Да бъде Зевартян, защото бута хората нарочно. Освен ако не си отмъщаваше. Добре, аз съм с шафтера, сега напред е място да мина. А така, благодаря. Крепата е бърза колкото дядлост, ти нормален ли си? Ударих на бучел. Кой? Първия. Добре, супер, супер, аз се наредих в топ. Топ 5 съм. А, не, топ 6. Между другото, мисля, че има кетчъп в сервера. Това е скандално да се. Ма те, гледай как се блъска, даре, Гошо! Защо, бе? Да ти е честито. Гошо от почивка. Значи той е с ванче и ме блъска. Нагла работа, какво да кажа? А, Василе, аз съм с камион. Той е с камиона с острието отпред, дето ще ме обърне. А той обръща нарочно всички. Тук едва му завих с... Таква. Добре, че се блъснаха там, защото иначе щеше да дойде да ме убие мен. Хайде ти парче, хайде! Малко по-бързо ще ме настига, о някакво опасния. Моля те. Мале, тука мотори гледам... О, ще умирам, човек. А ти кой си, бе? Първи! Първи си! Е, първи съм! Я се махай оттам. Я съм с камион, втори камион получавам. Моне ще е хубава победа. Няма да е победа хубава, защото ме минаха двама в момента. Да, гледам това как и разчиства. И няма никакъв признак при да има смяна скоро. Пича ми разчисти. Пича колко добре ми разчисти. Защо толкова време трябваше да карам без мени, човек? За да монстър е за тебе съм добре.
Бега от тука, бе. Искаш ли да ти самбуря? Аха, не го направих аз. Бобкате, стига, бе! А той получи, той хем те удари, хем получи мотор. И то сам ще... Хем ще получи ракетна класа следващия път. Първият е с бараки, не, вторият е с бараки. Те се блъскат жестоко обаче. А то се телепортира. Минавам ви без да ви удрям. Освен от туриста, него ще го направя на най-добре, не ще да го направя на нищо. Але, ти се удари. Браво, мол, да, защото подскочи колата ми на завоя. Леле! Обожавам много да ми подскочи колата, докато завивам. Скандал ме. Да как да ви мина сега? Малко ми се качи. Айде! Ама аз нямам късмет, човек. Никакъв. Гей, какво става? Как го ще бях първи толкова дълго време? Не бой се. И в момента, който получих супер клас, се запих с нея, защото реши да скочи на единия кръв, който имаше на път. То между другото ще го дрейчек. Давай, чакай минавай ме. Този не се опитва да ме убие мен специално. Никой не се опитва да от тука. Не, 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 този беше първия, който убиваше всички. Мале, първия, колко е напред маняка. Кво казах? Кво казах? Деца, за какво го направи това, Василей? Съжалявам, братленце, съжалявам. Добре. Смяна. Василе, това се надявам сега и тебе да удари, не се ще дум. И тебе ще удари, ето ще прави. Супер даймонд. Дай! Дай! Супер даймонд, да не е достатъчно бърз. Е, то ми писна от него, what the fuck, той всички удря. Ей ми. Но мрази така да кара някой. Аз мразя, ама. А, това слънце! Мотор! Разкари се! Бухук получи! Не! Там ще ме... Добре! Не бе! Ами, така ти се пада като кълнеш хората да получават бухуци. Мъкни! Аз получих... Мале! Еба ти големите бухуци получавам. Това просто не е реално. Не е като аз да бях с добри неща, така че... Да, ама мене в началото, но... Човек, ако бях дръпнал в началото, сега щях да съм... Да, да, аз успях, защото дръпнах в началото много. Ама колите ми са скандални. Гледай какво ми дава, бе! Не бе, не бе, не бе, не бе! Въй, а той е... Аз ще получа ли нещо адекватно? Как ме удари? Не! Ми, браво, честито. Топ състезание за мене, при положение, че ме търбушиха и накрая получих ебати големите букуци. О, не, не видях го и втория ти камион, ужас. Не, не, аз получавам трети пореден. Или четвърти, аз дори не знам. Аз имах два камиона, мисля, че. А, три камиона, айде! Радваш ли се, момче? Господин Мю, какво правиш? Е, не съм те муле! Виждал, къде е мулето, къде е пакара? Ами е горе-долу към еднаква скорост, бих казал. Не! Рокет! Волтик! Ти едва вдигаш 100. Какъв ти е проблема с волтика? Аха, те ми минават, все едно не съществувам. Къде, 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 къде? Кое къде? Няма смяна. Няма супер. Смяна напред. Идеално. О, супер! Ти ме настигаш ли ме? Аре, смени! Не смени ме, моля ти се, бе. А ти си с Rocket Voltic даже. Да, но не мога да го използвам. Можеш, ето тук сега се изстрелваш. Не! Финиша! Няма да ти го дам! Не е честно. И на тебе няма да го дам! Пети съм! Не е честно, не е честно, не е честно и не е честно. Наистина не е честно. Вай, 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 вай. Това не мога завие. Майко! Това беше най-честното състезание, което съм играл някога. Наистина майко! Не това ми спаси десетата позиция. Не отидох на пета. Не мога да повярвам. Леле, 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 леле. Ох. След това първо състезание... Хем беше загрявка, хем направо претръпнах, ти казвам. What? Това няма смяна на магистралата. What? О, превърз чилят. О, това не го очаквах. О, не, надъхах се. Много яко се надъхах. Да го завърша. Колко яко се надъхаш, като получиш на катерината рейс? Знам. Само едното е нагоре. Това може да ни изиграе много лоша шега. Ако сме на първите като... позиции. На първите позиции получаваме винаги бокуци. Това съм го забелязал.
Еми, аз няма да се надявам да получи хубава кола, ако остана на задни позиции, за това просто карам, да. Тото получа, получа. Ако получа, аре, пак грейт бърнаут. Абе, дева не мога да си оцеля бърнаута днес, какво ми става. Така, аре, харам, Монтана! Аз знам, че искаш да спечеля аз. Е, ти си най-отпред ли, бе? Не те е срам. О, ние сме на без контакт. Да, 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 сега ще бъде поне приятно за каране нагоре. Оцелих някаква тревица и ми се зави. Леко ми зави колата, не знам какво стана. Пирудника. Гледай как, овършотнаха за моя бурка. Фил, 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 много скорост. Първа смяна. Мотор! Пати, бате! Защо не ми го даде на чилият, бе? Защо, бе? Защо не ми даде патито на чилият? Обичаш ли си това? Не. Защо не ти даде патито на чилият? Защото знаеш, преди чилият винаги получаваш добри неща и на чилият получаваш по хубаво. Да, и на чилият трябва гълъбче да ме такова. Да панацвък. Ай, то смяната е кратка. Горамото. Така. Аз не съм недоволен. Хайде, пакър! Хайде, пакър! Виж, това е добре, защото после няма. Рез 7B. Айде. Това си ти пропусва всичко. Не съм. Това ще можеш ли да го катериш? Да, бе, да, ще го изкача. Ама проблема е, че сега е дълга смяна. Сега беше кратката и сега ще е дълга. Проблема е за тебе, аз съм с Рез 7B. Е, що? Ти тук няма много да спечелиш предимство за Рез 7B-то. Ако не виждаш, вече съм. Ей, ти къде отиде, бе? Мали, нищо, нищо. Аз ти пожелавам... Нищо не ти пожелавам. Благодаря. Само и да не го печелиш. А, ръстън, добре. За правата ръстън е окей. А ти си вече на... Колица е, върви... Е, сериозно ли трябваше тука да вляза точно? След малко се качваме на чилят, хора, и ще видите какъв хубав късмет че имам. А някоя с формула? Като предното състезание имах ужасно. Това не е добро за мен. Но не ме настигат, това е готино. Така. Сега с колко се движиш направо, аз съм с почти 190. Сега ще засиля яко. С 220. Е, добре, нямаш да ме настигнеш. Имам маса, аз вече слизам от магистралата. Слизай, слизай, нагоре да не го изкачиш, да не го. Пеша да ти е по-бързо. Ще насвърна толкова, но моля те сега смяната. Окей, рън по къстъм. Това е брутално ванче за катерене. Офроуд ванче, нямам проблеми с това. Искам мотор, Санчес. Той по мотори искам. Или МК2. Не нагледаш ли твърде много с тези мотори? Не. Моля ти се, проблема с ръмпото е, че много лесно се обръща. Трябва да внимавам какво карам. Добре, става. Какво караш? Не знам, някаква спортна кола. Няма да гледам никой друг освен себе си в момента. Той да, къде, да, да, да. Те ми е това. Много ме кефирам по тучко. Най-доброто ванче. Подобрено от монстър. Е, верифайт! Абсолютно. Каква е тази скалица тука? Така, и аз се абстрахирам от обстановката. Ръмпо, че... точно тако хватех, не купи мощност. Ръмпо! Ръмпо! О, вторият те настига с ликън. А той па с мотора, естествено, че ще ме настигна. Към да очу дали това, за да взема кърпо. А те и двамата са с мотори, първия и втория. Mm-hmm. Така и баба знае. Може ли този залез да се разкара от очите ми? Да, щеш да е много хубаво. Виждам трансформа аз. Ами знаеш кой аз го виждам? Ти май си зад мен, а? Чести съм. Трансформирам се... в... метеор. Супер класа. А, добре си. Втория е с нещо бавно май. Не, не е с бавно, просто да го кара зле. Доста интересен автомобил, бих казал. Но поне проблема ще го скачи. Проблема на Метеора е, че е с нов тип управление, което го прави лош за катерене. А ще видим. Там някой май се изтърбуши. О, някой е с туризмо. Това се завъртя. Не виждам нищо, буквално нищо не виждам. От това залез. Къде видя по туризмо ти? На първото място. Аз съм на първо място и не съм с туризмо. Е, беше? Не съм бил с туризмо. Някой друг беше, метеор. Значи! Минал си някой. А, да, виждам, виждам. Сам погледнах отстрани да видя колите. Наистина има туризмо. Туризмото, между другото, е по-добра кола от метеора за слизане. Много лесно се управлява, една от най-добрите коли с управлението. Чай, че колата поднесе на храст.
И моята поднес. Бе, даже ще съм втори са на смяната, така че може да имам повече късмет. Нещо... Неро. Или Султан. Неро. Козе? Е, какво ти е на Нерото? Ще мълча, защото получавам добри неща, да не се уручасах. Айде! Аз се уручасах. Добре, аз не съм получил нищо... Уау, по принцип. Това май е последната смяна, между другото. Предпоследната, има още една смяна. Но при мен продължава болката с големите неща. Ето е смяната, последната смяна, полицейска кола. Окей. Обърнах се! Мале, мале, те хората... Обърнах се, това беше много добро преобръщане всъщност. Аз возя малко пътници. Като си джи автобус ли си? Мхм. Аз буквално ти казах в началото, че си автобус скандално. Да, но поне съм на слизането и не ме забави. Една позиция загубих. Брат, това втория моторист! Не! Респондвам! Ще спечеля ли? Той ме настига, настигаме! Хайде, хайде! Мотор! Йес! Добре! Значи той не управляваше добре мотора, се изскочи човек от терена, защото си мислеше, че финала е долу. Добре, аз се боря за топ 5! Той е гръмна, направо ми изкара къла. Ти ли бях казал, че ще спечеля? Вързия. Много ти вързам. А не го скачай! Да бе, знам. Е, брат, защо? Другия моторист същото. Другия моторист направи абсолютно същото. Ма то не спира! Нищо, пети ще съм. Да, явно моторите тука има трудно да спрат. Добре. Пети съм, това е важното, айде. Пети е добре. Дишам. При положение, че бях с посредствени коли, един камион и автобус. Влезе в тунел? Тунел? А, то те е спалнало под земята. Ще те блокирам. Да бе, кажи верно. Някакъв тунел с колони съм вътре. Ха-ха! Честито! Защото то смени локациите. Мога да е бъгнал, чакай. Да, то бъгна. Чакай, не, мога да е бъгнал по друг смисъл. Може просто на картинките да изглежда. Мале това колко е кратко. Да а пак уж беше. Аз всичкото отгоре бях и в колона. Василе, в тунела съм. Ха-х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 а
Айде... Има ли смисъл да търкам тия думи? Бонус клип за монстъра. Не бе, сега ще ги настигна, ама чакай, какво ще ме пусне на повърхността? Аз го знам. Моля те. А, чакай, гледаме отгоре, така, моля те. Теждите умират последни. Отдолу съм! Дай, додолу. Не мога да спауна. Да, не можеш, защото трябва да вземеш чекпоинт, нещо там, ала баба. Ето, спауваме. Добре. Някакъв завод се нямаш... Ако ми даде ракет на клаш, има съживяване. Да. Може да ти даде ракет, но нещо ти друго. Ти е пала, ще се напусне в тунел. Мале, чакай, че аз вижда с... Да, беше контакт, нали? Да. А, още пречки за мен. Айде, контакт, аз дръпнах. Аз съм на моста, не знам ти къде си. Пред моста. Настигнах някаква група. Мотор! Така. Виждаш се с 300 пучки. Не мога да взема слипстрим, бе! Аре бе, Санче, защо не бати то? Супер GT. Каквото и да е това. Някакво Ферари. Бал GTA 4. Така, бе, мотор, моля ти се, вдигни се, бе! Добре. Настигян си. Пусти слипка, брат. Какво стана с тоя? Ей, това е естествено. Не ми даре чекпоинта! Не ми даре чекпоинта, защото... Е, стига бе, брат! Това много го мразя в този сервер. Това много го мразя в този сервер. Здравей! А, то трак, ей, да ти... Радваше се, че ме настигна. Аз щях да съм... Щях да съм първи вече. Поправи живот, леко. Ако не беше това със шибания чекпоинт. Леко, братленце. Нищо. Не мога му взема слипа. Не ми пуска почти никакъв. Добре.
Леко, братенце, оставам ти място да не минеш, не искам да се бутам с спортни коли. Особено като ме удари. Ох, брат. Орика, не е чак толкова труден за каране. Леко, ударете се, ударете се, ударете се. А, така, удари се. Какъв е тоя миниван, дет ми даде, бе? А, така и той. Той е получил джърни. Всички се издресоха. Тук сме начел на игрица. Как да не се изтресат? Моля ти се. А, посредствен буклук. Лошо за теб. А, опресор ме блъсна. Летящ опресор при това. Мале, дано се ударат. Не се удариха, бе. Защо ми го причиняваш? Този ме настига, този ме настига. Този много яко ме настига. С някакъв топ джипем. Три ванчета подред ми даде. А, блъсна ме. Той май ще ми остави победата. Или ще ме изтресе. А, не, той поднесе, той поднесе ми джиджи. Джиджи. Съхни, бе. Let's go, айде. Имаме я. Нямаш нищо. И ти. Което означава, пляскай, че пляскай. Няма кой да ни напляска. Има! Играта там! Е, с камиончи мога да те напляска много хубаво, прав си. Аз чакай, много камиони сказа, получавам днес. Айде, миналото го спечелих, ама нямах камион. Добре, внимателно. Завоя. Кой ли ще пръкне? Никой не пръкна. Интересно. Да. Е, сега избогатия квартал. Някакъв изсвърча на магистрала. Мале, не виждам човек. И аз. Мале. Това от имената им, от номерациите им не виждам нищо. Тук са някой ще лети. Това се скочи по пътя, защото да, не вижда. Пребили се? Да, не спална. Браво. И че не виждах къде ми е, в смисъл не можа да се концентрирам. Аз затова просто рабих спирачка. Уинзор. Излизам начело с твоя буклук. Бе, как мога да съм с тази кола толкова назад? Сериозен съм. Как NTTMT не ме минава на това, бе? Мале, Токио дрифт! Леле, как издрифтих тука на този завой? Ай, минаме, направо ме скъса. Формула, да. Сменихте ли се? Ти объркаха пътя! На къде сме? Надясно. Не излагах. Така, смяна. А, защо тази кола, дето се казва, супер кола. Добре, не мога да я карам. Той е по 4. Брат, не оставаш полицейските коли! Не съм Чинге! А, и аз преди получавах. Ако ми даде трета полицейска, ще е скандално. Дай му джип полицейски. Ама аз съм джип полицейски в момента. А, значи не му давай, стига мотор. Вземи мотор полицейски. А, чакай, че не си виждам колата. Пича ми свирка. Става. Не е болка за умиране. И че яде лимона на кора? Само ако и завива, мале. А, Дефалер, добре. Един от по-добрите мотори. Тук имам шанс за победа. Само трябва да получиш нещо малко по-лошо. Да, но не. И аз да не получа някакъв покуп и май ще те бия. Ехехехе. Хайде, пусни малко слипка, брат. Смяна! Хайде, Васе, за тебе съм. Сменяме се джестър! Заедно. Джестър! Джестър! Хубавия джестър, новия! Хайде, Ваджиото! Каонеш! Василе, три поредни клипа получавам Ваджио. И в трите. Супер. Аз се завъртях пък. Не! Не ми кажеш, дори няма да спечели, защото си се завъртял. Човек, колата не тръгваше. Пусни слипка, брат. Няма. Добре, не знам какво стана с тъпата кола. Новака е по-бърза права. Няма никакво сцепление. Ми аз го минах. Бате, как ще поднесе така, бе? Добрите новини са, че това Фаджо е къстъм, така че е малко по-бързо от обикновено. Мале. Хайде смяна. Хай, Франкенштайнер ще ми дадеш. Мале, тук обаче пътя е много объркващ. Вие какво карате? Той обърка пътя.
Ей! Виждам го. И аз обърках пътя. И аз обърках пътя! Ей! Мога да го жулирава! Малко да се сгъват тия брони в тази игра, моля. Така, много е важно да си гледаш пистата. Няма, съм трети май, не виждам някакъв шанс да... Не, даже май четвърти. Не. Франкенштайнер, ужасен бе човек. Знам. Не мога да бия. Виндикатор! Виндикатор, имам буст! Имам буст! Ай, засъхналец. Засъхналец. Засъхналица е на 10 чекпоинта от финиша. Бе, стигам смяната. Дай ми опресор. Дай ми опресор. Да, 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 да. Багрант. Ай, ти получи хубаво нещо. Да, на тоя втория е с мотор. То всички сме явно с мотори. Още една смяна има. Която ще е за 4 чекпоинта. Даже 3. Спаунаха се потове, да фак. Смяна! А, с лимузина ще завърша. Та-на-на-на-на! Финишираме първи! Айде! Пожела победа, получих победа! Мъчкай! Така, слушайте сега много важна информация. Има шанс GTA 6 да се забави, понеже имат проблеми с закона, тъй като искат да вкарат изкуствен интелект в играта. И не им позволяват. Да, на NPC-тата. Което по принцип ще направи наистина играта скандална. Ако всяко нещо е уникално. Не е позволено да има NPC-та. Не, то не казвам, че е за NPC-тата. Просто аз четох статия, че понеже аз съм инвестирал в тях и следя като цяло сток маркета на Rockstar. А именно Take-Two. И точно това пише там, че ги спъват малко. Ясно. Законите. Еми да се надяваме, че няма да има проблеми. Аз излязох първи от тука, от лудницата. Да, аз се заклещих. Ай, сега ще ме минат, ще получат бокуци, ще дойде контакта. Пичове, пичове, защо? Защо? Мале! Моля те, толкова съм назад, заслужавам нещо добро. Добре, аз съм с хубава кола. Ми даде, линейка. Мере, и да ме блъснат не могат! И да ме блъснат не могат! Имам щит на дупето! Да! Е, че, как така да не мога да докосна? Ей, имам щит на дупето! То щит на дупето не върши никаква работа. Да я! Я чакай, ще забавя малко тоя пич да вземе слипстрим. Абе, за какво го правиш са? Кой бе? А, Василе, тоя ме троли нарочно. Е, ми съжалявам. Снимай! Аз между другото видях на стримата, че някой те е блъскал нарочно. Защо не ги пращаш тия моменти? Репортвай и да видиш как няма да играят. Или иначе си го купуват, ова извиняй, не бе. Айде, аз приключих. Купуват банове, бе, човек. Е, нека си дават парите. 35 лева, то GTA е по-ефтина. Дай малко, бе, братчето ми. Аре, дайте, слип малко. И на мене. Това не беше бавна кола, като изключваме това, дет ме тролеше. Моля ви се. Скаут. Някой. Това е най-дългата права, бе, човек. Защо? Това ще е полуправа. Аз съм с камион. Брате, няма те ударя, пусти ми си стрим обаче. Някой да ме блъсне, моля ви се отзад. Аре, де, защо сега не ме блъскате? Добре, и... даката нещо... Засилих се с 300 почти. Искаше ми се и на мене. Ивайло ми дава стрим. Да ти кажа, Василе, скаута може би едно от най-добрите неща, с които мога да взимаш слипстрим. Защото колата е някакво много лека и от слипстрима много се влияе. Хем е грамотна, хем е лека. Аз стигнах до следващия трансформ. Ей! Наглец! Я умирай, бе! Ще опитва да ме завърти! X80! Дай! Аха! Dune Loader! Що да не ми дадеш добра кола, като другите ме тролят, бе? Като че ли за някаква карма? А, вау! Проблем обаче... Няма от кой да взема слипстрим. Бърса, мама. Той е получил опресо. Мисля, че топ 5 ще успея да вляза. Мислиш? Радвам се, че мислиш. Хубаво е да мислиш. Аз си мисля, че това състезание направо ми го напиха между... Да не кажа какво. Брат! Много важен трансформ. SK1! Добре. Мале, тоя чекпоинт го взех от 300 метра, разбираш ли? Не знам как ми го даде. Аз оплачех, че го изтървах.
Монстре? Кой тук? Не, питат ме още. Кога направи? Сам подходим. Па, дори не знам дали беше нарочно, обаче със сигурност... Какво стана, бе? Само супер коли ми дава! Ага, какво да става? Как какво да става, Василий? Какво може да става? Абе, ти... Знаеш, че мога да го спечеля? Знам, че можеш да го спечели. Знаеш, че аз дори не мога да го спечеля. Хора, хора, е, затова не виждам. Първи съм! Не прекъсвам тук. Трудна кола ми даде! Даде ми много трудна кола! Преди я карах! Защо трябва да ме да тролите? Не мога да го разбера. И той е с хубава обаче. Няма, неговата е по-лесна за управление. Да реши играта да ми даде хубаво нещо, вече като съм на 30 кусур позиция. Ударих се заради слипстрима му. Как не сте завършили? Ей ся! Ай, има още 20 чекпоинта! Не може, не, играта не иска да ми даде нищо добро. Аз няма смисъл да играм въобще. Мале, ние сте далеч от финиша. Аз изляза от 30-те позиции и ми дава букук. Давай, блъскайте се назад. Ага, много се блъскат назад, не бой се, много се блъскат. Смяна, т.е. мотор! Панто рейскар! Боже ме, свят ще го направя на 2 сотинки, като го настигна, ще го удара нарочно. Панто рейскара е много добър! Дай! Мале, правим ли трио победа? Този зад мен скво, той е с Неро! Смяна! Да, не се завъртите сами, би исках аз да ви завъртя. Мажима! Фаре го рискува. Тук подскочи! А, не, братле. Оле, тук сега на офронда обаче май е по-добър от мене. Ще ми дадеш ли опресо? Ско ми даваш гърго? Един от най-добрите мотори ми дава. Аз не искам добър мотор. Той се удари. Още една. 4 чекпоинта! Ефс. Ако сега ми дадеш още букук, аз наистина приключвам състезанието. Хайде! Направа съм! Приключвам състезанието. Бараки! Барака ли получи? Не! Или барикс? Барака получих! Втори съм! Нищо! До някаква нормална позиция. Много яко състезание стана. И така, имаме страхотни победи. Едно второ място и 2 пети места. Като цяло съм доволен, въпреки нали, лошият късмет, с който започнах. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, щупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми. Ако сте нови, благодаря ви, че гледахте. Чао-чао и до утре!